Здравейте! Здравейте! Днес ще ви покажа едно малко странно видео, защото повечето хора правят такива видеа и не им се случва. Но при мен ще се случи. Вие ме виждате 100%, защото съм с една програма. Може би я знаете, може би не, но... Mobizen. Ето Mobizen. Просто първото. Виждате ли? Другите не ги гледайте. Първото, което аз снимам. Ако искате вие, да гледате което искате. Но аз показвам за тези хора, които се получава с другите видеа от YouTube. Ето така трябва да работи. Като моето. Ето. Тук е за стоп да спра клипа, а тук е за пауза, а пък това не знам за какво. Отваряте го. Само тъпя ми телефон да зареди. Съжалявам, телефон. И чакайте малко. Ще ви излезе една картина, която е Welcome е. Тук пише на устата на крипъра, ще ви пише не, шегувам се, няма да ви пише там. Значи ще ви излезе една картинка, която ви пише Welcome. Ви давате настрани ето така. И тук ще ви излезе нещо отдолу. Вие трябва да го натиснете. Ще ви излезе нещо черно с много надписи. Давате надолу до края и там пише напред. Инсталирате го. Инсталира се. Натискате Mobizen. Излиза ви ето тези работи. Ако ще ме питате защо правят толкова много клипове наведнъж, просто да можете да гледате. Вече имам 2 плейлисти, ще имам още една. Нали, ще правя плейлисти и дрън. И да. Защо не се абонирате за мен? Не ви казвам на сила нищо. Аз просто искам да ви забавлявам, искам да знам колко хора сте ме гледали. Имам само показвания, то... Не знам, може би клиповете са частни или обществени. Обществени мисля, че са за всички, би трябвало. Ако не е така, всъщност е за обществени, да, за всички е. Аз дори на лаптопа си го гледам. Клипът. Нямам там канал. Нито копирам този канал. Да, пък вие не се абонирате за мен или не харесвате клипът. Поне коментирайте поне. Какво толкова? Трудно ли е? Пишете Даниел Радев. И абонирате се, харесвате клип. Значи, може да се абонирате само веднъж. Нали? Примерно, Heaven Bull, някакъв там. Примерно, Heaven Bull и Dido, абонирате се за Heaven Bull. Нали? Като влезете при неговия клип, абонирате се. И имам предвид, че не може друг път да се абонирате за него. Именно това имам предвид. А не да се абонирате за всеки клип. Защото това не може. И на Dido също. Така. Спира ми батерията. Нищо толкова. Ще чакам да стане и 5-та минута.
Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, оставете един коментар и не забравяйте да се абонирате. Лека до утре. Чао! Дивите лебеди. Вече това ще ми е новата фраза за чао. Чао!